Здравейте, хора, и днес ще имаме ново видео на Майнкрафт оцеляване. Този път ще е оцеляване. И днес малко ще се развием. Това ще е първи епизод от нашата поредица. Така че, нека да започнем и да измислим някакви работи на World. Хора, че измислихме име на света, ще е на Survival Mode. Normal difficulty, без команди, и нека да се... светът с хора е доста... директно ни посреща Iron зад нас. И първото, което такова, което шупих, беше семе. Те са нови. Аз казвам Leaf Litter. Нещо си. Малко ще обера такива. И ще събера дърво. И още едно дърво. И последното дърво. Така, хора, ще събрах 2 стака такива работи. И тук някакви работи. Но сега нека да направим най-хубавия предмет. Именно първия крафтинг тейбъл с още малко пръчки. И нека да направим първата ни дървена кирка. Първата ни кирка. И нека да оберем малко камък. Хора, вижте какъв късмет. Падна ябълка от някое си дърво. Точно така. Но ще посъберем след малко още малко камък. Там между другото видях крави. Но не, хора, да направим и първата ни каменна кирка. С която кирка ще оберем този красив айрон тук на земята. Но няма да е само кирка, защото ще си направя и меч, и брада, и лопата, и нека да ги наредим. Това. Така. И вече имаме всякакви работи. И нека да се запътваме към ето онези овце, ето там. Така че нека да вървим. И хора, ето че вече сме тук при нашите кравички. Точно така. Всички да умират, защото съжалявам. Но трябва. Има и прасета. Така че мога да вземем малко прасета. С моя хубав меч. Ето това, няма да бягаш. Магаре. Точно така, магаре. Магарите събирам. Магаре. Още еран. Много хубаво тук е. И коля. Хора, вече сме от другата страна. Вой, там има овце ли? Аз не съм ги видял. Вой, тук много хубави цветенца. Така, червенко, жълто. И беличко. Ще взема всички по едно. Така. Тук има овце, така че няма за какво се притесняваме, че не сме взели у нея. Между другото, това е най-новата версия на Майнкрафт. Всичко тук е много. Имаше цветя, но няма да ги вземем. Въй, какво хубаво дърво. Мога да повярвам. Там има лава, равин, подводен, за жалост. Щом е подводен, значи няма да отида просто. Да забравя. Тук има много хубави полета. Мерим нещо хубаво. Ще се видим. Няма да бягаш, бе. Има още животни. Не мога да играя Майнкрафт просто. Много съм слаб. Надявам се това видео да стане кратко. Защото не искам да е много дълго. То свърши вече тук земята ли?
критикал. Тази ще е на един критикал също. Намерих мисо. Рухи, лади да те убия. Мисо. Свиня. Всичките свини по-скоро. Гора. Interesting. Дай назад. Май ще трябва да плавам по моретата, по откритото море. Надявам се да открия нещо интересно. Хора, вижте залеза колко е красив. И точно като гледахме залеза, тук намерихме и един разрушен портал. Има голдблок. И кораб. Това е късмет. Залеза е на късмет явно. Я видим какво има. Golden Apple, Wallstone, Glass Protection 3, такова и всичко. На обувките. Сме на кораба хора. И тук трябва да има чест да 10 айрон. Такова. И 5 емералда. И такова, което метна. И тук ще си направим още 2 айронингата. Супер! Ще влезем в лодката. И ще отплаваме, може би, на тук. Първата ни битка с моб. Това беше буквално изи. То кораб много красив бе. С перка отзад. Знаете ли какво? Искам да живея в този кораб, бе, човек. Не знам, що, ама ми хвана интерес. Така ще го направя още напред. Ще гледам ще си го направя сам напред. Още. И така напред. И ще ставим много як кораба. Ще го направим целия. Ще го махнем водата от него. И ще ставим много як кораба просто. Майко, това е много яка идея, бе. Но тъкмо като много ми хареса просто кораба с тази перка отзад и от дървото. Но като ми хареса кораба, мисля да приключваме, защото хубава идея за къща, но мисля да приключваме с този клип. Надявам се да ви е харесало видеото. Също така не забравяйте да се абонирате за канала и да ударите силно камбанката, направо да щупите тази камбан, да падне на земята на парчета. Харесайте видео, напишете коментари и надявам се да ви е харесало видеото. И чао от мен. Бай!